като за финал да попитаме защо участниците, бъдещите участници на Академия Жконс да предпочитат вашия прочит на промените в Закона за обществените поръчки. Първо, защото сме практикуващи юристи, имаме много опит в обществените поръчки и считаме, че ще бъдем полезни точно заради това. Защото ако четем само закона и тълкуваме закона, едва ли и участниците ще бъдат доволни. Считам, че трябва, разбира се, то трябва да се търси мнението на практикуващите юристи и при написване на закона, но това за сега не се случва. Нека поне да имаме практиката приложена на семинара и всъщност това да бъде ползата за участниците. Затова считам, че е съществено да се провеждат от практикуващи юристи, които, разбира се, имат опит в обществените поръчки. Не въобще да имат опит правен, а точно в обществените поръчки. И които са преживяли и проверки на Сметна палата и Агенцията за финансов контрол.